Бяха времена, когато партийната линия повеляваше всички да говорим руски. Ние учихме и малко сръбски, за да разбираме американските филми по югославската телевизия. В този момент един не толкова известен американски актьор промени хода на нашето обучение. Стената падна и вятърът на промяната смени своята посока. Рязко. За известно време малко си пообъркахме, но вече едно е сигурно. Политически коректно е да се научи английски. От англичаните научихме, че продължавайки ведро напред в сменилата си конюнктура, научихме, че нашият магазин е списание в един друг свят, доста на запад от Драгоман. И че не е политически коректно да наричаме афроамериканците негри. Силно ни озадачи, че думата идиот е интернационална, което ни наведе на мисълта, че по света има доста идиоти. В този момент се сблъскахме с консуматорското общество. Що е то и има ли почва у нас? Заедно с процъфтяването на най-древната професия се родиха и цели нови браншове на икономиката, ръководени от същия принцип. Като нашия, например. И за нас стана жизнено важно да можем да си преведем. Когато за нас това стана ежедневие, ние разбрахме, че никога няма да разберем англичаните, но трябва да разбираме английски. Май за доста хора стана така, защото броят на училищата по английски се развива обратно пропорционално на намаляването на лицата в трудоспособна възраст. Но все пак курсовете и частните уроци по английски остават скъпи. А и ние трябваше да продаваме маргарин. Добър ден. Добър ден. Накъде така? Отиваме на частен урок. Но много е скъпо. Много е скъпо. Кажи, баба, thank you. Кажи, баба, thank you. А ние учим английски вкъщи. Как така вкъщи? Със самоучителя по английски от Калиакра сандвич, разработен заедно с релакса. Give me five! Just one and 35. В резултат на което целият български народ научи какво значи thank you. Включително и Лили Иванова. А една друга баба даже получи в резултат на това безплатни очила от американски военен лекар. Нима това е най-важното, защото така или иначе най-доброто предстои. Въпреки че никой не знае какво е то.